приключи първата тренировка за тази седмица. Ще имам за първи път пълноценна тренировка, след като се контузих. И не, че някой го интересува. Но да, 10 дена подред не бягах. Преди 3 дена стартирах. Направих 2 тренировки бягане, една тренировка стречинг и съм добре. Приключих изи за тази седмица. След това имам 7 км лонгран и 500 метра маднес, каквото и да означава, ще го разбера в последствие. Следва лонграна. Аре! Свети ли? Не свети ли? Разбира. Свети. Дойде и следващата тренировка за седмицата. Малко по-към края я правя. И ще имам 2 тренировки една след друга. И преди 2 поредни дни. Времето е малко хладно, поне слънчево. Как да загрея вкъщи. Аз крием 7 км. Нямам пейс. Просто си бягам. Километър 1. Ето там горе. Течка пси. Сега почва изкачването. Ай! Много красиво. Айде сега обратно. Тя трябва да дигне малко темпото, защото бягам ги по принцип с conversational pace. Само че по-оценим я за conversational pace. Не съм го гледал. Аз лично няма да гледам часовника. Само слушам на кой километър съм. Така че не е обратно. Трябва да внимавам, защото обувките не са много стабилни. Това не че е трейл, ама те не са за трейл. Така че ще гледам по-на безопасните плочки. Жалко, че не мога да я гледам тая гледка. Добре, вече съм наравно. После не мисля, че съм се чувствал. 46. Okay. Това наистина е conversational pace, само че пулса не ми е заради тепето.
Заради това, че съм няма такъв лайк. Може и да има друга причина, за която ще споделя малко по-нататък. Две причини. Днеска е последния ден от седмицата. Не съм имал кой знае колко много тренировки и нито са били кой знае колко много тежки. Днес всъщност е по-бягащата тренировка. Реално винаги последната тренировка от седмицата ми е такава. Дали ще е темпо, дали ще е фартлек и така. Малко по-късно ще видите. Имам 3 пъти по 500 метра, 5,10, 2 пъти на 5,05 и веднъж на 5. Между тях имам по 60 секунди почивка, ходене и по 1 км загрявка и 1 км разгрявка. Първата загрявка приключих, имам още 60 секунди и се грабвам. И да видим. Приключих с първата част на 5,10. Сега следват в 500 на 5 на 5. Приключих втория рунд и почвам последния, който е само и единствено 500 метра на 4,50 май, 4,55 нещо. И тъй. Сега се разходим малко до секциите за гласуване. За тази седмица финиширах. Това бяха трите тренировки, които имах. Зададени от приложението Run и от утре започвам наново. Защо са такива тренировките? Такива са, защото искам да подобря представянето си на 5 км. Аз не съм бегач. Любител съм и гледам да си поставям цели. Целта им в момента е 5 км за под 25 минути. Нещо, което за бегачите, които се занимават професионално, полупрофесионално, любителски дори, това е супер естествено. За мен не. Никога не съм си представил, че бягане ще ми доставя някакво удоволствие, но ето, преди 7-8 месеца го открих, заребих се и всъщност намерих едно хоби, с което да си дали уплътнявам времето, дали да отсъствам малко повече от вкъщи, отколкото е необходимо. Имам много приятели, които всъщност и на тях им е хоби и всъщност това са хората, които ме заребиха именно. В края на другата седмица приключвам плана си, който беше 8 седмици, т.е. малко под 2 месеца.
и ще го бягам на гръбната база в Пловдив, изцяло наравно и вярвам, че няма да имам проблеми да го направя. След което започва подготовката ми за ТП Джамборе. Правя тези видеа, защото знам, че има и други хора, които минават през същото в момента, през което минавам и аз. Заребили се с тичането. Освен тичането, винаги съм искал да създавам и съдържание. Като хоби. Ако ви е интересно, искате да проследите тренировките, през които преминавам и искате да уменим и опит, ще се радвам да ме последвате, пишете ми, отговарям на всички и така. До нови срещи!